Survival Games. Чуйте, при цялото време цяло да почне да ме види какъв съм шопак. Разбира се, днеска познайте какво стана. Загубих от момиче. Нали? Поне съм голям шопак и аз загубих от момиче. Давам газ. Абе, махай са, бе. Пак. Кръци. Откранаха ми, айде, мичи. Вау! Хора! От едно TNT избрахме всичките. Пак ги бълвика. Да, хора! Кажете да го направя да се промени по друг начин. Че да, хора, знам, че този епизод без играта, но какво се прави, трябва да го приключа, защото да бе YouTube не ми позволява да снимам повече от това. Защото толкова си ми е лимита. Аз това ми е първия клип, който правя в канала, сега си го направих. Имджи, да. Капака. Нали не е много зле. Моля ви си, давайте ми subscribe, виждате още клипове и на моите великолепни пропуски. Как умирам като животно, той е откъде има гащи. Вижте го. Вижте го. The Holy Noob One. Бати пичай. Да, нека да бъдем до него. Да, и аз имам някакъв нубски скин на Батман. Бате, колко си ми готин. Направо, ако бях с таблета, щях да се снимам с тебе, човек. Красавец. Гледайте го. Но си готин. Тъс сенска, откъде ги има, бе? Бате, тъси цялата дайманка. Да, с текстур пак съм. Ако питате откъде се тегли от МКП мастера. Емджи, да, смисъл аз пятам това горе-долу и съм най-младия ютубър. Не Евкин БГ, ами аз. Чули, Евкине, изместен си. Да. Канала му се казва Евкин БГ. Моля ви се, гледайте. Това не си го правят реклама, просто ми е хубав ютубър. Брато, да знаеш си, Евкине, си помагам, брато, по всякакъв случай. Се опитам и на Садъл Хекса се помагам. И аз съм Садъл 99. Вие гледахте моя клип. На никой друг. И така, дано сте живи и здрави, да няма проблеми в семейството ви. Не ти при мен има, при мен и няма. Да имате хубав късмет, да имате много светици през учебната година и това всичкото го пожелавам през първия си клип. Вау! Да бъдете, да знам, да получавате хубави подаръци. Да, ако знаете аз какво получих за Коледа, направо са ви олемеят очите. Знаете какво получих? Аз получих лаптоп Lenovo Windows 10.
което е доста силно. И сега там тегли някаква игра. И да сте живи и здрави, обичам ви всичките, да се радват и там и да са кефити.